Този ден иска Бог да те докосне, да те помаже, да те освети. Този ден иска Бог да те докосне, да те помаже, да те освети. А Бог казва позволи му той да дойде до теб, да ни промени. А Бог казва позволи му той да дойде до теб, да ни промени. Брати и сестри, нека Бог да ви промени, нека Бог да ви докосне, нека тази песен, която чуете, ето в Откровение казва в 3:20: ето стоя на вратата и хлопам, ако чуи някой гласът ми и отвори вратата, ще влезна и ще вечерям с него и той с мен. Той иска да те промени, да влезне в живота ти. Ела, Боже, святи душе, ела, промени народа си, Боже мой. Ела, докосни своята църква, Боже. Докосни всяко едно сърце, което чува тази песен, Боже мой. И стигам те, царю на царете, и стигаме Твоето свято име и те молим, Боже святи, промени църквата ти, Боже мой. Промени народа ти, който чува тази песен. Нека ти да ги промениш чрез духа ти, Боже. Нека ти да направиш славна църква, която е изпълнена с духа ти, Боже мой. Аз ти благодаря, Боже мой. Благодаря ти. А Бог казва позволи му той да дойде до теб, да ни промени. А Бог казва позволи му той да дойде до теб, да ни промени.